Пирин на около 4 км северо-западно от село Обидим и на около 3 км югоисточно от Добринище се намира действащият манастир Свети Пантелеймон, възроден през 20-те години на 20 век. Представлява комплекс от черква, жилищна и стопанска сграда и е обявен за паметник на културата. През 1923 година манастирът е запален незнайно от кого. По иконите и досега личат следите от огъня, но най-интересното е, че лицата на изографисаните светци са недокоснати от него.